Шофьорската седалка е много удобна, интериорът е просторен, има място за всичко. Интериора е много добър. Изключително много ме впечатли интериора, големия дисплей, дигиталното табло. Това е, което ми направи най-голямо впечатление. И също така кабината е много голяма, много широка, с много място за съхранение на багаж и просторна. Ами да, лесно се използвам, то всичко се пише. Какво да ви кажа? Всичко е направено както трябва. Супер обезшумена е. Нивото на шум в кабината не се усеща, че се движи камион. Имаш чувство, че моторът е угаснал. Минимално почти не се чуваше нищо. Общо взето камиона е перфектен.